Чухте ли този клик? Да, Кликсо е вече в България. WITKIT BG съществува от близо 2 години и през цялото това време усърдно работим върху партньорство с най-големия в щатите бранд за магнитни конструктори, а именно Кликсо. Той има толкова много награди за развитие и иновации и е обожаван от всички деца. Знам какво си казваш. Какъв е този материал? Той изобщо ще издържи ли? Няма ли да се скъса? Никакъв шанс. Ами магнитите достатъчно здрави ли са? Много са здрави. А не са ли прекалено абстрактни? Ще се заиграе ли детето изобщо? Няма и съмнение. Децата имат невероятно въображение. Откъде да започнем с Кликсо? Ето го най-малкият комплект. Само 9 части, но не се бъркайте. Над 100 комбинации и уникални творения. За малките строители, които обожават да творят стъпка по стъпка, предлагаме специфичните комплекти с превозни средства, динозаври. Имаме тук за бижута, птици и морски създания. Ако имате повече деца и са над 5 годишна възраст пък, можете да им вземете директно тези двата комплекта. Единият е 30 части, другият 42 и наистина разнообразие от форми, с които вече могат да развихрят въображението. А за семейни игри и в детската градина предлагаме и големи комплекти по 60 и 70 части. Кликсо – новата любима играчка на деца и възрастни. Пробвай ти на witkit.bg.